че като добрата прислужница ви аз. Пламен, добре, че хапна. Сега сме ние. Някакви поръча. Тук вече има нюбелност. Не знам на кой джигер ще стъпна. И си справдам. Аз ще направя Аз чорапи няма да свалям. Махам ги, човек. Защото не знам. 양말은 왜? Хайде, вземи ния камера. Не, ти това пинчеш, бе. Да взема няма с Емете камерата тази. Стара. 한 명 부수면 다 보낸다 지금. Добре, кому 양말 왜 벗었어요? There were few people in front of us, and they put their socks off this way, and probably it's a tradition around here to take the socks off. So 진짜? 배 들어가신 분들이 다 샌들이랑 슬리퍼 신고 오셨어요. 이래서 여행 가면 앞 사람이 어떻게 하는지가 중요해. 맞아. 그 따라서 하게 되니까. Коя е първото на интернета? 양말을 다 벗어놨어. Оп, ето има допълнително 10 баклан зато. Аз се на по-турски. Айде така. Аз не мога много да стоя на турски. По-турски. Аз на турски, на виетнамски. сега красата ма боли. Въобще. Но така няма да мога да стоя дълго. 다리도 길어서. 그러니까 다리가 너무 길어가지고. ма боли. Въобще. Аз само се разтегна, сега ще на турски. Супер е тук, просто много впечатляващо. Огромен, аз сега за първи път виждам това. Огромен елен, който очевидно беше млад, защото не бяха много разклонени. Тя просто... Там е склон. Отгоре през пътя и прескочи. Мен ми се видя, той е като голям. Не. The side dishes. Да. Панчан. Всичко е безплатно. Ага. Тези ли? Да. Не е за слагане в супата, това са апетайзер. Точно. И в тези чиники си ги слагам. Благодаря. Какво уважение. Да. Тая дума Ема, това е по-скоро за после. Не вярвам да е за сега. сега. Това е за кимчето, може би. Обикновено с Достатъчно разлика. оризово вино маколи. Ага. Или в някои случаи бира с... Или в някои случаи бира с соджо и така нататък, само че времето е супер неподходящо да празнуваме тръфно зарезано още от сега. Но това обаче не е с червено, това е само като кисело зеле. Точно. Точно това е... Не е кимчи, само кисело зеле. Измито кимчи. Аха. 백김치네, 딱 백김치. 백김치죠. Това е много хубаво, като нашето кисело зеле. Сега, в това не съм много сигурен, но... В кош. Но лука е... много е. 반찬만 먹고도 지금 감탄을 막. Това обаче не е с червено, това е само като кисело зеле. Кое? Ето. Точно. Точно това е... Не е кимчи, само кисело зеле. Измито кимчи. Това е много хубаво, като нашето кисело зеле. лука е още по-лука. Нашата гълъб суган. Суган. Това е с някакъв открит. И предполагаме с соев сос. Разкош. Но лука е... много е. Тия ферментиралите им храни са... Ферментиралите им храни са...
Разкош. Но лука е това какво е? Ряпа не. Да. Ряпа пак е в същия ферментационен процес и се нарича кактуки. Мисля, че има... Очень чакал. Мисля, че има рак. Рок, да, много. Да, леко е пикантно, Леко е но пикантно, също е но много. добър. Ма той идеален апетайзър, защото е Много леко... вкусно е. Много е вкусно, наистина. Потвърждавам. И аз. Аз трябва ли да, какво трябва да правя като пашко? Аз моля да се направя така. Да? Е така да пробваме това. Сега, Преди ще имаме Чакай купички. да го Чакай снимам, малко. И аз искам да го снимам. Ще имаме купички. Вие да нямате фудблог, май, не? Да. You know how hard I try. I know how good Празни вече, you ама. need a bit to know. Супер. I'm gonna Значи, нарочно ще... Така, супер. Да не е твърде много, защото те са много големи порции. Сега... Виж, тъй като... 진짜 반찬 아무리 먹어도 계속 리필해주잖아요. 그러니까. 진짜 신기할 것 같아. 외국인 친구들은. Има малко телешко, има краставица. Първо, ей така. С... Това е точно като бахор, обаче мирише на кайма, застроена кайма на... А това? Не помниш. Това е страхотно, човек. Страхотно. 억서로 맛있었어요. 억수로 맛있었어요. 궁금해. 앓는다 알아. 알는 소리가 막. Да, има. Толкова човек, супер с много лук е страхотна. Аз след това, докато не го взема. Точно като бахор, обаче мирише на кайма, застроена кайма на... А това? Не помниш. Това е страхотно, човек. Страхотно. 쉽지 않죠. 한 번에. Невероятно. Риба, да. Мисля, че иска още да разбъркам. Бахор е... О, това е много добро. Поредната риба така, която да. 기다렸던 시간이 다 보상받는 그죠? 그런 기분. Който е 신나지 신나. Така че е сурова риба. дай ми само сурова риба, ама аз ще да. само такива риби, тия бахари, там да ги изкуча. Човек, сред като Трещи направо. биец. Да не бъркам името на рибата. Такава е Няма суха. значение. Стои като треска, защото е Суха суха риба. риба, да. Това е същия сос като от снощи червения. Той какво има? Той има като червен пипер се усеща. Червен люк. Червен пипер. Обикновено. 그러니까 친구들은 너무 잘 맛있게 먹는 거예요. Голямо пъти лук, треска. А тази също е спирена. Тази така ледена човек. Обикновено или през лятото, за да се разхладиш, или ако едеш много манго месо, много пържено. Интересна идея. 아니 배고파. Интересна идея. Треската ли или кое? 아니 어떻게 저렇게 깊은 소리가 나죠? 고래같이. Е това. Това ще яйце, Ама какво е това? тук има яйце, Месо, много пържено.
Разгаданите курчка. Хайде, това искам да дойде. Хайде, това искам да дойде. Е това. Ама какво е това? Тук има яйце. Яйце. Същото, само че се яйце. На мен дори не съм го пил, защото това беше по-пред мен. Това е в калмар. Завито. Това е пълния сквид. Да. Да, споделя. Да. Там дето на Сергията гледахме сквид пълнен. Също е. Той просто е нарязан и опълнен като... Поредният номер 1. Да. Айде. Сега разбираш, защото Пинчер остана в... 순대땀에 남아있다. Значи, коя да се прибира, че в България аз се ще се оправя. Това е Страхотия човек. Като това е детенце вчера. Ние с тебе бяхме. 어우, 저 순대국 봐, 저. 이 거인 아저씨. 어머, 세상에, 어우, 세상에, 장금이야. 아유. И кимчи. И само трябва да се науча да владее клечка. Можеш. Наведнъж. Трябва. Учил ли се иначе като добрата прислужница до вас? Учил ли се иначе като добрата прислужница до вас? 소리는. Колко е вкусно това. Топлата супа е... Кое е? Страхотно. Да ти е сладко. Слагат различни зеленчуци, месо. Може вътре и накрая това ще Като суши. загъб подобно е. Вау! Супата е. Супата с лука. На кимпапа и вътре в сепия. Аз не знам кое е по-напред да ям. Да, всичко е това е невероятно. Просто е невероятно. Не знам как си го взема. Браво! Това е браво. Моето браво мога и с пръстите да го взема. После че направено вкусно. Туристическа величка. Селска тризавец. Я го И тази супа е пикантна. Не, човек. Аз искам още малко от топлата супа. Да. Е, пare. А това иначе дава так. Una voce, por favor. Искаш? Много добро. С перечко трябва да е. 초집중. 어차피 친한 친구끼리 굳이 말할 필요가 없잖아. 그쵸, 그쵸. 맛있으면 그냥 맛있게 먹는 음식에 거야. 집중해야지. Умълчах се, не само се чува мляскане. Това е показател. Значи, ако те успокоява, ти дава едно такова чувство храната. На безметежност. Да, значи, Ако му харесва храната, мълчи, супер бързо се го изяжда. Като взе много да пека, е ясна работа, че не е неговото. не, аз мисля, че не знам дали тук е така. Всичко е наред и храната е добра, докато ядеш мълчиш. Да. Тоест, без много приказки, тип италиански дърърър. Това ти казвам, че някой от себе. Ще стане както и да е. 아, 이게 솥밥은 또 다르지, 이제. 압력솥이야. 압력
와, 개인 압력 밥솥이에요. 우와. 달라요. 그런 거 완전 달라요. 진짜 보양식이다. 저 자연산 성류가 저렇게 들어있고. Предупреждавам ви, че това е много топло. Горещо е да не си залепите ръцете, че... Сега Така. с лъжичката изваждаме от тук ориза. Заедно с гъбите. Не е нужно да стържите прекалено много. Нека да остане малко и на дъното. Това е малко като загорал леко. Точно така, да. Така. Заливаш го с малко вода. Това е което е останало. И го покривате. Може да се го преместиш и ако ти пречи, не? Да е сладко. 저 밥알 서 있는 거 봐. 저 때깔 봐. 때깔 봐. Заради гъбите има много специфичен вкус. Тури една вкусна под коприва. Точно. Страхотно. Харесва ли? Страхотно човек това. Ориза е невероятен. Това е ти въпрос. Гъбите как бяха страхотно. А това така не че по-основно. Аз не знам кое е по-основно. Ти може да стрига. Тише. Така. Къде го и насоч. 맛있겠다. Айде. Прям? Това за да изтраете. Но те за тебе ще бъдат в космоса. Без ръце да ми подариш, как се казва. Да поряпа някаква според мен. Аз не мога да опитам още всички. Добре, това как толкова бързо се приготви, това е смешно. Да. Това телешко в соса, просто... Телешко е. Толкова неща са, че трябва да градираш от хубаво нагоре. И си избереш любимо. Тук няма вкус, който да не ми хареса. Човек, тази храна брутална кухня имат тия хора. Храната е невероятна, човек. Това е най-добрата кухня, която въобще съм готов. Какво приказваш? 불고기가 한국을 방문한 외국인들이 가장 좋아하는 음식 1위래요. 모든 사람의 입맛에 잘 맞는 네. 음식인 것 같아. 저 당면은 정말. 양념 너무 잘 뱄다. 야, 진짜 양념 잘 뺐다. Това шос му дава какъв аромат. Да. Явно е много крепко. Нудели от сладък картоф. Нямам думи. Много. 아니 저 소리 너무 신기해. 되게 단전에서부터 나오는 소리 같아요. 그런가 봐.
Белия лук, вичам. 아쉬워요. 야, 이게. Защото не мога да спра да ям. Няма да е скоро това спиране. Защото ти ще го натъпка всичкото. Помагай си с... Той свърши. Подозрам, защото зад ще изпускат. Не, аз от тази вече съм добър с клечките. Да ти сложа? Живота е бил изключително труден. Моят дядо благодаря. 1918 всичко. Защото се... Ти само серията. Нали ти размени? Да. Това се само. 반찬도 답이었어. 와, 저 많은 반찬이. Това е една много добра идея, Пенчи. Така. 아이, 불고기의 정석. 흰쌀밥에. И даже малко сос бих си сложил отгоре. 어우, 잘 비볐다. Готова манджата. Трябва да запеем. 아이. Не трябва да се прекаля, защото той като филно влиза добре. Чета. Той като мен искам да дам на здраве за товариш. Не, това оттам директно. Идеята е, че водата ще поеме от прегорелия ориз. Не, това оттам директно. Хрупеща е по-скоро като тип десерт. Нали? Да, много приятен вкус има. Край. Да. Не, Какво не се прави? нямат ножове. 내일부터 다시 시작해도 늦지 않아 언제나 중요한 건 굳게만 먹는 것도 젤라초코 리액션 재밌어. Трябва да взема една оризоварка аз. Хвалят би, че докарват, ама той трябва да се намериш и ориз като хората. Ще трябва да си взема една оризоварка аз. Между другото, знаеш ли, поне в извън Азия мултикукър откъде е тръгнал? От райскукър. Райскукър, от оризоварка. От райскукър. 맞아. От оризоварка. След това тръгва по света и в момента всичко това е. Имаш предвид, че е добра оферта да си вземеш мултикупер и да си вършиш ориз с него, така ли? Еми да. Мисля, това е налично при нас. Ти си имаш един бол. Става и за двете работи. Толкова е. Така е по-доброто решение, защото той става и за двете работи, да. Има семейство на много голям райскукър, но вече като постарей не правят само ориз. Добри деца ще си даде. 다 드셨어. 반찬 접시도 싹 비웠어. Там бокчета остана. Бобенца. 마지막 아쉬워. 한 톨까지.
Трябва да благодарим на готвачите, че беше толкова вкусно. Добре, ако искате да ги впечатлите, Да. може да кажеш чинча. Чинча. Наистина. Маши сойо. Чинча маши сою. 오, 이제 잘하는데요? Чинча маши сою. Чинча маши сою. 근데 진짜 맛있어 보여요. 그러니까 진짜 바닥까지 싹싹 긁었네요.